да разглеждаме тази тема. Какво Библията ни казва за алкохола? И започнахме, като разглеждахме разкази за злоупотреба с алкохол в Стария Завет. Като се започне с Ной, който е пример за това, че алкохолът може да стане причина за неморално поведение, а също и Лот. След това алкохолът може да стане причина за развод, както виждаме с цар Асуир и царица Астин. Алкохолът може да стане причина дори за загуба на живот, както виждаме, че това се случи с Давидовия син Амнон, който беше обезсилен от алкохола. И също видяхме и това, че алкохолът може да бъде опасност при изпълнение на служебните задължения. Както това се случи с Надав и Авиуд, които въпреки, че бяха свещеници, може би под влиянието на алкохола постъпиха неправилно и това им коства живота. Така че злоупотребата, с което и да е нещо, което Бог е създал, е грях. Ние така си говорихме с брат Петко след получението миналия път, че има различни видове знаци в пътния правилник, по правилника за движение по пътищата. Има забранителни знаци, има предупредителни знаци, има и информиращи знаци. Задължителни указателни. Да, има табели. Едните са указателни, другите са задължителни, но има и предупредителни. И той смята, брат Петю, че това, което словото ни говори по отношение на алкохола, е предупредителен. Предупредителните има един особен знаци. Знак номер едно, пръст върха на долу. Да. Това е да извъстри вниманието, че е много важен знак. Да. Да пресичеш нещо, което което помете. Да. От предупредителните знаци има един, който е изключително важен, затова е обърнат обратно. Триъгълник на обърнат обратно, който значи пресичане на път с предимство. И това е много важен знак. Затова е обърнат обратно, за да можете да насочи вниманието, че ако продължиш, нещо може да те помете. И това, което може да те помете в нашия случай е алкохолизма. Действително, Господ е създал всичко. Той е създал гроздето. Ние тази сутрин ще пием вино. Защото имаме Господна вечеря. Така че виното само по себе си не е нещо лошо. По време на Стария Завет израелтяните пиеха вино по време на Пасхата. Но те не злоупотребяваха. Господ Исус също пиеше вино. Даже те му казаха, че яде и пие с грешниците и му казаха, че е човек лаком и винопиец. Сложиха му и такъв етикет дори на нашия Господ. Така че той не беше пияница, но определено не беше пълен въздържател да не пият въобще алкохол. Но разбира се, той е Бог и той знаеше докъде можеше да се простира с алкохол. И разбира се, ние трябва да имаме тази мъдрост. И книгата Притчи, ние започнахме да разглеждаме миналия път, ни предупреждава за опасностите от алкохола. И тази сутрин ние ще разгледаме този пасаж от книгата Притчи, 23 глава, който ни предупреждава за опасностите от това да изгубим контрол над алкохола. По един поетичен начин Притчи 23 глава от 29 до 35 стих ни рисува картината на живота на човек, чийто живот е паднал в робството на алкохолната зависимост. И опасността от това човек от умерен пияч да се превърне в алкохолик. Значи, много е тънка границата. Границата е една капка.
Значи ти можеш да бъдеш умерен пияч и да пиеш умерено алкохол през целия си живот, без никога да станеш алкохолик. Но трябва да знаеш къде е границата. И най-добре, ако не знаеш къде е границата, да не пиеш въобще. И затова ни предупреждава притче. Просто това е предупредителен знак, който е обърнат обратно, защото е много, много сериозен този предупредителен знак. И всичко започва с една гатанка с 6 въпроса и един отговор. Гатанката е следната. На кого горко, на кого скръб, на кого карани, на кого оплаквани, на кого удари без причина, на кого подпухнали очи? Кой е този, който има тези неща? И отговор е в 30 стих. На онези, които се бавят около виното, които отиват да вкусят под правилното вино. Но къде е границата между това човек да пие и да се напие? Кога пиенето се превръща в опиване? Аз ви казах миналия път, че в България има такава организация, такова сдружение, което се нарича Лига на умерените. Може да видите, ако напишете в интернет Лига на умерените, ще видите техния сайт. И те са правили проучване и един от въпросите, който те задават е къде е границата между това човек да бъде умерен пияч и това да премине в рискова употреба на алкохол. Какво е рискова употреба на алкохол? Кога пиенето се превръща в опиване? И за да може да разберем това нещо, ние можем да видим стандартите, които налага Световната здравна организация. Има Световна здравна организация, която е организация на лекари от целия свят. И те са предписали и са казали, кога има увреждаща алкохолна консумация. Кога вече алкохола причинява вреда в тялото на човек. И те казват, че увреждаща алкохолна консумация има при изпълнение на един от двата критерия. Единият критерий е количество, общо количество на изпития алкохол. Тоест, ако ти пиеш за мъжете 21 стандартни питиета седмично, то вече ти си преминал границата. А за жените 14 питиета седмично, понеже жените са по-податливи на влиянието на алкохола. Единият е количество, колко ти пиеш, а другият е частота. Може да не пиеш много, но ако пиеш всеки ден, и казват, ако пиеш повече от 5 дни седмично, независимо от вида и количеството, ти пак си на границата да станеш алкохолик. И когато говорим за това, е важно да разберем какъв е критерия за стандартно питие. Какво е едно стандартно питие? И те казват така, че за едно стандартно питие се приема една малка халба бира. Една бира. Ако пиеш две бири, вече си под влиянието на алкохола. Една бира най-много. Ако пиеш една бира седмично, не е проблем. Но ако пиеш вече всеки ден от седмицата по една бира, вече това е опасно. Но дори тези малко количество една бира, някои казват една бира е нищо, обаче една бира е нещо опасно вече. Ако ти пиеш примерно веднъж в лятото една бира, не е проблем. Но ако ти пиеш всеки ден по една бира, това е проблем. Или една чаша вино. Една чаша вино с умерен градус 150 мл. Значи една чаша вино, ако ти пиеш втора чаша вино, две чаши вино вече е нещо, под което е опасно. Или една малка ракия. 50 грама. Ако пиеш голяма ракия, вече е опасно. Умерен прием на алкохол е консумацията на не повече от 20 мл или 16 грама чист етанол на ден, което означава една чаша вино, 150 мл, според процента на етанола или етилов алкохол, който се съдържа в това питие,
една малка бира, 330 мл, или 50 мл концентрирана алкохолна напитка, бренди, ракия и така нататък. Поради различията на метаболизма и според пола на човека, това е относително, но затова се приема умерен прием на алкохол. Каква е опасността обаче, когато ние преминем тази граница? Животът на алкохоликът е белязан от горко, скръб, карани, оплаквани, удари без причина, рани, подпухнали очи. Това се казва 29 стих. Кому горко, кому скръб, кому карани, кому оплаквани, кому удари без причина, кому подпухнали очи. Алкохоликът дава парите си за алкохол. Било то водка с доматен сок, познавам такива, които съставят водка с доматен сок, пият водка с доматен сок и от тая водка с доматен сок стават алкохолици. Други, това любимото им питие е мастика. И тая мастика е много опасна мастиката. Друго такова питие много опасно е облак, което е мастика с мента. И друго опасно е домашна ракия или вино. Но останал без пари, като свърши парите, човека си дава всичко за алкохол, като свърши, почва да пише на вересия. Но като свърши вересията, човекът изпада в самосъжаление. И когато бъде конфронтиран за лошото си поведение, той започва да се защитава и да се кара. Значи, под влиянието на алкохола, той може да направи грешки и да нарани без причина. Почва да бие. Очите му са подпухнали поради недоспиване и ускорено устаряване под въздействието на алкохола. Има една снимка, която може някой път да ви покажа, на една жена, която е алкохоличка и дава тя как е била на 28 години и на 38 години. И ако видите каква е промяната в нейната физиономия за 10 години, просто ще бъдете поразени. Защото алкохолът ускорява състаряването. Човек се състарява много по-бързо от влиянието на алкохола. Алкохоликът изгубва по-голямата част от времето си или в търсене, а някой в производство на алкохол, или в дълго бавене около алкохола, след като той бъде намерен, направен или осигурен. Казва се на кого е всичко това горко и така нататък. Казва се на ония, които се бавят около виното. Които отиват да вкусят под правилното. Четах също една статия вчера, която така ми направи впечатление за това, че много са опасни домашните производства на алкохол. Защото ако не се прави по определен технология дестилацията на алкохола, в този етилов алкохол има съдържание на метилов. А този метилов алкохол се отрова и освен този метилов алкохол има и други опасни вещества. Така че наистина алкохолът е нещо много, много опасно. Той е отрова. Но след тази гатанка, 29 стих и 30, следва едно предупреждение. Алкохоликът живее в един измислен свят, в който единственото, за което той мисли, е качествата на алкохола. Какъв цвят е, как изглежда в чашата, какъв е на вкус. Казва се, не гледай виното, че е червено. До там не сме стигнали още. След малко ще говорим за това как хапи. Но се казва, не гледай виното, че е червено. Че показва цвета си в чашата. Че се поглъща гладко. На мен винаги ми е било много интересно как ако погледнете етикети на вино и пише отдолу, нали, вкус на не знам си какво, не знам си какво, не знам си какво
и се обяснява какъв интересен вкус има, дълготраен, аромат на не знам си какво, какъв е на вкус, какъв е на цвят. Но алкохоликът, ако се подаде на това изкушение, алкохолът съдържа в себе си изкушение. Този, един от преводите на този стих е, че виното ти намига от чашата. Нали, каза се, не гледай виното, че е червено, че показва цвета си в чашата. Това, че показва цвета си в чашата, преводът е, че то ти намига. Нали? И ако ти му намигнеш и се подадеш на намигането на виното и се видите очи в очи, то ще те плени и ще те омае. И вече ти падаш. Отначало ти мислиш, че то ти служи на тебе, да те направи по-весело, след това се обръща обратно, че не то служи на тебе, а ти служиш на него. И то вместо слуга ти става господар. Затова не се поддавай на превъстяването на виното, но бягай от него. И последствията от прекаляването с алкохола са страшни. 32 до 35 стих описват последствията от една прекалена употреба на алкохол. На другата сутрин след напиването си алкохоликът се събужда с чувството, че е бил ухапан от змия. Казва се, защото после то хапи като змия и жили като ехидна. Между другото, едно друго нещо интересно, което четах, беше, че въпреки, че човек е изтрезнял, ако той е алкохолик, това има влияние върху неговата преценка. И има връзка между това, че обикновено преценката на алкохолиците е замъглена сутрин рано и ранния следобед. И точно тогава, всъщност, има най-голям брой происшествия по пътищата. Тогава има най-много катастрофи. Може би поради това, че дори и ти да си изтрезнял, пак влиянието на алкохола продължава да действа върху човека. Но тук се казва, че виното хапи като змия и жили като ехидна. В първата строфа на този стих се говори за змия, която хапи. Значи, тази змия, която хапе, тя може да ти охапе и да порази тъканта ти. Нали? Но тя не е отровна. Тя само ти охапва и ти остава два зъба, ако не е отровна. Обаче във втората част на стиха се говори за ехидна. В други преводи ехидна, всъщност тази ехидна, за която се говори, е усойница. Или аспида. С други думи, тя е отровна змия. И охапването от змия, ако поразява тъканите, то охапването от отровна змия поразява нервната система на организма. Отровната змия, когато ти охапи, нейната отрова преминава в кръвта и от кръвта тя поразява нервната система. И същото нещо прави алкохол. Етиловия алкохол е отрова. Затова когато ние говорим за някой, който пие твърде много, ние говорим за алкохолно какво? Натравяне. Значи, що ме натравяне, вътре има отрова. Острото алкохолно натравяне или отравяне, защото стига накрая до отравяне, човек умира. Има такива случаи, когато човек умира точно поради алкохола, в последен стадий на алкохолизъм. Това преминава през 4 степени. Първа степен проявява се с лека психомоторна възбуда, еуфория и бъбривост. Това съм ги видял в интернет, тези 4 степени. Тоест човека, който е пинал, той започва да говори на по-силен глас, почва да отвързва му се езика, почва повече да говори. Втора степен характеризира се с залитане. Значи ако почне вече да залита, и лицето му да се зачервява, силно изразена възбуда, това вече е втора степен на алкохолно натравяне. Трета степен, вече ако човека преминава, той се отпуска, започва да повръща. Сънливост, унесеност,
до кома. Възможни са гърчове и делир. Тази дума делир означава лудост, помрачаване на съзнанието и халюцинация. И между другото, едно от нещата при алкохолизма е промяната на съня и на будуването. Един човек, който под влиянието на алкохола, той през нощта не иска да спи, а през деня иска да спи. Променя му се. Той вече не може да се отвори очите. Е да, обаче накрая той се изтощава и заспива. И четвърта степен обаче, четвърта степен на алкохолното натравяне е, че отровеният е в дълбока кома с арефлексия, т.е. той не реагира на нищо. Дишането е неправилно, има цианоза по устните. Това е сиво-синкав цвят на устните, устните му посиняват вследствие на недостиг на кислород в тъканите. Има доста силна миризма на ацетон. Значи вече това е проблема с алкохола, че алкохола, ако етиловия алкохол, като мине през черния дроб, той се разлага на киселини, на други вещества, получава се ацетат или нещо подобно и най-накрая този ацетат преминава в ацетон, което е... Вие бихте ли пили ацетон? Това, с което жените си чистят ногтите. Значи, и настъпва тежък циркулаторен колапс, шок, кожата на лицето става бледа, покрита със студена лепкава пот. Ако стигне до там, трябва да повикате бърза помощ, защото човека може да почине. Покрива се с лепкава пот, пулсът е мек и човека започва да има хипотермия, т.е. температурата на тялото му вместо да бъде повишена, тя се понижава. И смърт настъпва от парализа на дишането и асистолия. Асистолия представлява състояние, при което няма сърдечна електрическа активност и следователно няма кръвен поток в организма. Така че, наистина, алкохолът е нещо, което може да изглежда привлекателно, но то хапи като змия и жили като отровна змия. То е едно привлекателно начало с един трагичен край. Алкохоликът халюцинира. Значи, това е едно от нещата, което е много опасно и аз не го знаех до миналата година, но миналата година имахме един предмет, в който разглеждахме различни зависимости такива и ми обърнаха внимание върху това, както ви казах, за този алкохолен делир. Алкохоликът халюцинира и говори неща, които не мисли. 33 стих казва: очите ти ще гледат чужди жени и сърцето ти ще изригва развратни неща. Според някой този стих съдържа описание на едно състояние при алкохола, което се нарича делириум тременс или така наречения алкохолен делириум. Значи едно от нещата е, че тременс означава треперене. Алкохоликът започва да трепери. Алкохолният делириум е състояние, характеризиращо се с помрачаване на съзнанието, обърканост, халюцинации, възникващи след спиране на алкохола. Значи има два вида делир или делириум. Единият е, ако прекалено си прекалил с алкохола и започваш да имаш делир поради твърде много алкохол. Обаче има и друг вид делириум, който е от абстиненция, т.е. когато спреш да пиеш и се опиташ да се освободиш от алкохолизма, тогава пък поради липсата на алкохол пак преминаваш в това състояние на алкохолен делир, при който имаш безсъние, треперене, страх, гърчове и такива халюцинации, при които обикновено тези, които преживяват това, виждат някакви малки животни, като например хлебарки, мишки, такива неща, които ги плашат. И едно от нещата е, че тези, които са алкохолици, те започват да се страхуват и да изпитват страх от всичко. Началото обичайно настъпва след спиране на алкохола, съзнателно или по различен повод, например влизане в болница, развитие на някакво свързано заболяване, защото
поради алкохола хората се разболяват от различни други болестни състояния. Типичните предшестващи симптоми на този алкохолен дилер са безсъние, треперене, страх, възможни са гърчове. Класическите симптоми включват помрачение на съзнанието и обърканост. Не знаеш къде си, ярки халюцинации, илюзии, подвижни, микроскопични, изразен тремор на ръцете, започва да ти треперят ръцете, езика, тялото. Често е психомоторна възбуда във връзка с зрителните халюцинации. Човека започва да бъде много възбуден, много агресивен. Обикновено присъстват и налудности. Тоест човек вече си изгубва съзнанието и започва да действа като луд. Повишена температура, изпотяване, безсъние, обръщане на цикъла на съня и бодрстването, това ви го казах. Болните са с повишена внушаемост. Те си внушават, че нещо става и започват да подозират, да се страхуват. Вечерно време и през нощта, при загасено осветление, халюцинациите се засилват и болните стават много по-неспокойни. Наред с зрителните халюцинации, много често се установяват и такива, които се наричат тактилни на медицински език, означава отнасящи се до чувството за допир. Тоест той може да има дори усещането, че някакво същество го докосва, нещо му става, то усеща някакви неща и дори слухове. Тази алкохолна психоза се наблюдава у лица, които злоупотребяват предимно с концентрати. Ако той премине вече на твърд алкохол, защото виното не му е достатъчно, делириумът трае от 3-4 дни до седмица, в редки случаи по-дълго. След отзвучаване на психозата, зависимите имат непълен спомен за случилото си. Значи, като премине, те не си спомнят. Няма спомен, че е непълен. Делириумът може да се наблюдава както по време на продължителна интоксикация, както ви казах, ако той е пил твърде много, така и по време на абстиненция, когато се опитва да спре да пие. И той е една от най-честите причини за смърт при алкохолно болните. Това е всъщност нещо, което е за мен много страшно. Това описание на този делир, до което алкохолът води. Ако ти продължаваш, ти преминаваш в едно състояние, в което си губиш разсъдък. Да не говорим, че това може да стане до там да си загубиш семейството, да си загубиш децата, други неща. Алкохоликът обаче, когато е под влиянието на алкохолът, е безразсъдно смел. Той не разсъждава. В 34 стих се казва: даже ще бъдеш като един, който би легнал сред море. Или като един, който би лежал на върха на мачта. Значи на върха на мачтата човек е в опасност да бъде изхвърлен, защото когато има вълни, върха на мачтата най-много се клати. И може би той, като върви, дали има такава приказка, че асфалта му удари, защото той залита. Бордюра скочи. Тротуарна екзема. Но това е нещо, което е много, много опасно. И затова Божието Слово не предупреждава. И най-накрая в този пасаж е монологът на алкохолика, в който той говори сам. В стих 35. Удариха ме, ще речеш, и не ме заболя. Биха ме и не усетих. Кога ще се съболя, за да го търся пак? Вижте, това е най-голямата ирония и най-тъжното нещо, че той не се спомня. Казва, удариха ме и не ме заболя. Биха ме и не усетих. Макар и той да преживява всички тези неща, той пак търси и казва, кога ще се съборя, за да го потърся пак. Независимо от всички болки и незгоди, които е преживял, алкохоликът отново търси алкохол, защото той е станал негов роб. И аз няма да продължавам, понеже времето напредна и бих желал да спрем тук, но следващия път ще продължим да говорим за инструкциите по отношение на алкохола, които намираме в Новия Завет. Ние разгледахме разкази за алкохол в Стария Завет, разгледахме предупреждения за алкохол в притчи и следващия път ще продължим да говорим за библейските инструкции по отношение на алкохола, които намираме в Новия Завет. Но нека
да знаем също така, че Бог обича тези, които са станали роби на алкохола. Той желая да ги освободи. Има освобождение. Независимо колко тежко ти си изпаднал, за тебе има изход. Господ може да те освободи. Но ти трябва да повярваш в Него, да го приемеш, да потърсиш повод, да потърсиш помощ и да признаеш. Значи, това всъщност е най-опасното нещо. Най-опасното нещо е, че тези, които изпадат под зависимостта на алкохола, те отказват да признаят това, че те са зависими от алкохола и те казват, аз винаги мога да спра. Но... Да, но не спира. Но не спира. Но не спира. Да. Защото човека не си признава. И просто това е нещо много тъжно. Това е нещо, което Сатана прави. Защото ние знаем, че се казва от Божието Слово, че крадецът идва да открадне, да заколи и да погуби. А Исус казва, аз дойдох, за да имате живот. И да го имате изобилно. Един алкохолик, ако ти и да се обърни към Господа, да каже Господе, прости на всички грехове, ще му прости. Разбира се, че му прости. Да, да. Защото той, как е ти върнал винто, водата във вино, кама Галилейка. Да. Не е хора, да цършили там. Господ е дал виното, но той не ги е карал да пият и да стават алкохолици. Той е дал водата, ма не накара да се давим. Аз съм писал лекара казал 50 грама най-реално да се пие ратийка от бъдето, но е да го иска. Значи, мога да се пие. А то пиеш ли разреши 50, сетка 100, сетка 100, 50. Да. И влизаш в капана. Да. Нека да се помолиме. Боже, благодарим ти за Твоето Слово. И ние те молим, Татко, ти да ни пазиш. Пази ни от всякакви зависимости, Господи. Пази ни от зависимост от алкохол. Пази ни от зависимост от цигари. Пази ни от зависимост от кафе. Пази ни от зависимост от порнография. Пази ни от всякаква зависимост, Господи. Ние искаме да бъдем свободни от всичко и да бъдем единствено зависими от Тебе. Молим Ти, Господи, дай ни да бъдем смирени, да следваме Твоя път и да имаме свобода, да не бъдем роби на нищо. Пази ни, Господи, от всяка зависимост, но най-вече от алкохола, Господи, за който говорим днес, както и от всичко друго, Боже. Ето, покланяме Ти се и Ти издигаме в името на Исус. Амин.